Това послание звучи отправено към всеки от нас като Божии чеда. Внимавайте с кваса на фарисеите и с кваса на иродияните. Тези думи не се отнасят само за фарисеите и иродияните от миналото, а и за нашето време, когато лъжата се смесва с истината, жаждата за власт погубва душите, а определени кръгове сред духовниците се превръщат в оръдия на невежеството и съблазните. В тази проповед отец Армен разяснява как квасът на днешните духовни водачи и политически управници може да отрови духовния живот на народа. Наш дълг е да различаваме праведното от неправедното, святото от оскверненото и истината от измамата. Библейска препратка, Марко 8:15. Скъпи братя и сестри в Христа, днешното ни послание започва с предупреждението на Господа, което намираме в Евангелието според Марко 8:15. Внимавайте с кваса на фарисеите и с кваса на иродияните. Исус каза тези думи на учениците си, за да бъдат будни и да не се заразят с греховете и духовните изопачавания, които могат да покварят цяла общност. Квасът, възлюбени, в писанието често се използва като образ, понякога символизира доброто, а понякога злото. Когато Исус говори за Божието царство, той казва, че той е като жена, която туря малко квас в брашното и всичкото втасва. Там квасът е символ на растеж, свежест и благословение. Но когато Господ предупреждава за кваса на фарисеите и иродияните, той ни напомня, че има и отровен квас, квас на лицемерието и светолюбието, който ако проникне в душата, осквернява целия живот. Квасът на фарисеите, лицемерие и двуличие. Фарисейският квас Господ изобличи като лицемерие. Те бяха хора, които спазваха Божия закон по външни форми, но сърцето им беше далеч от Бога. Те мереха дължината на молитвите си, търсеха първите места на трапезите, но вътрешно бяха пълни с сребролюбие и неправда. Затова Исус ги нарече варосани гробове. Отвън красиви, а отвътре пълни с мъртвешки кости. И днес този фарисейски квас е жив. Ако един духовник се гордее само със своите титли, но е далеч от паството си, той е фарисей. Ако водачът забравя сирака, вдовицата и бедния, но непрестанно търси своята прослава, той е фарисей, дори и да носи титлата «Негово светейшество». Виждаме с очите си как в майката църква, Светия Чмиадзин, властва именно този фарисейски квас. Гарегин II, който с множество титли се представя като католикос на всички арменци, в действителност е станал съблазън за народа. Неговото име вече не се свързва с святост, а с политика, пари, власт и тайни сделки. Това е истински фарисейски квас. Опасността е голяма, защото външната слава прикрива вътрешната гнилост. Хората се лъжат, мислейки, че са свидетели на свято дело, а в действителност виждат само празнота и съблазън. Затова Господ ни предупреждава: внимавайте! Квасът на иродияните – светолюбие и властолюбие. Вторият квас, за който говори Исус, е иродианският. Това бяха онези, които служеха на цар Ирод и подчиняваха духовния си живот на светските интереси. И днес виждаме същото. Когато духовен водач със своето мълчание или действия служи не на Божията истина, а на политическите интереси, той носи иродиански квас. Когато патриархът жертва националното достоинство, за да запази трона си, това е иродиански дух. Когато цариградският патриарх Сахак отказва да приеме арменския министър-председател, но е готов да се поклони на турския президент, това е иродиански квас. Този квас е квасът на властолюбието и алчността. А Господ ясно каза: никой не може да служи на двама господари, и на Бога, и на мамона. Отговорността на народа, възлюбени, този квас не остава само в духовниците. Ако народът затваря очи, ако мълчи, тогава квасът прониква в цялата общност. Пророк Езекиил ни учи: моят народ трябва да се научи да различава святото от оскверненото. Езекон 44:23. Затова народът трябва да отхвърли недостойните водачи и да заяви ясно, че Църквата Божия живее не с титли, а с истина. Връзка с събитията на деня наскоро станахме свидетели на голямо тържество.
1900 годишнината от Първия Вселенски събор в Никея, отбелязано в Ечмиадзин. Прекрасна идея да се съберат представители на църкви от цял свят и да се припомнят основите на вярата. Но какво видяхме? Отново фарисейски и иродиански квас. Шествие от титли, политически интереси, но не и свидетелство за святост. Заключение, възлюбени в Господа, днес пред нас стоят два пътя. Пътят на фарисейския и иродианския квас и пътят на Христовата истина. Изборът е наш. Нека чуем гласа на Господа. Внимавайте! Внимавайте за лицемерието и формализма. Внимавайте за властолюбието и компромисите. Само ако очистим сърцата си от този квас, ще можем да живеем в истината и да бъдем истинска Христова църква. Финални думи. Скъпи мои, моето призвание и дълг е да ви известявам истините на Евангелието, а ваш дълг е да слушате, разбирате и прилагате. Аз ви предупреждавам не само за истината на Евангелието, но и за опасността да пренебрегнете тази истина в нашето време. Аз съм невинен за вашата кръв. Никой няма право да каже, че не е чул истината.